Здравейте, мъжки крейзи хора, аз съм The Crazy Boy и днес, както виждате, няма да правим нищо, честно казано. Просто ще гледаме как се качва този клип. Няма да искам се. Днес ще направя един giveaway по случай нищо. Просто искам да направя един giveaway на League of Legends аккаунт. 30 левел. И ето го този. Той е 30 левел, Алек 2009. Давам го, не съм се замислил, не просто ви го давам, giveaway и така. Те хора, ако искате, може да ги намогнете, за мен не е проблем. Аз понякога ще влизам в него, но не играя много лига, само влизам да просъквам с приятели за по една-две игри и това е. Нали? Нека да му видим, да видите самия профил и ето го него. Виждате, това са нещата. Z съм най-много играя. Ли Син, Тейлън, Калистъра, Казикс, Херат Масари. Те са, нали, другите може да ги вдигнете и вие. Това са Domination, Арам, дето съм играл, Класикс и Ранкет. Ранкет не съм играл, за което, нали, играл съм ли? Лигас, нали, това не. Match History, това е History-то, Team Diamond, Winners. Ако искате, може просто да го махнете. Просто, ако искате, може да го ремувнете. Това, нали, Leaf Team. Това е просто ранкет отбор. Нека се върнем тук. Champions. Това са всичките... Това са всичките герои, които аз имам. Неговите, които виждате ранг. Скинове ми... Майче има, майче нямам. Това не знам. Руни... Това са руните. Вече съм си ги правил. Това са работите, спелс. Да си ги знаем. Да. Само да видим скинове. Скинс. Майче имах, майче нямах. Не знам. Сетих се, имам един. Го намеря на Хемингер. Не, той герой, само да го намеря. Но вече Project скинове на Z, което мислех да съберам да го взимам, но го оставям за вас. Ако искате, да, чакайте само малко. Champions на... да. Ето ги. Гъм. Той е скин, само него. Други скинове нямам. За което, ако искате още скинове, нямам, съжалявам за което. Имам само на този герой и този втория му скин. Което е доста як. И да, това е giveaway. Giveaway ще бъде изтеглен когато съберем 20 абоната. Да. Честно казано, ме кефи това, че имаме доста гледания на самите клипове, защото 329, до преди малко 320, не знам си какво. Това са клиповете и са доста, не са малко. Клипове, хоум, това са сабскрайбърите, за тези всички хора благодаря. 1, 2, 3, 4, 5, 6, не са те, имах 8 абоната общо, обаче един се е unsubscribed, за което майната му и да, това няма възгъмца. Благодаря на Никола, на Малартем, БГ,
Creative Production с Радослав Миланов, Селя Родеги и тогава Чезар Мошов. Пълната с хора на тези остана. Глазана, не знам. Това и това. Тези тримата, ако искат може да играят с мене. Във всеки клип ще има личен скайп, който иска, който не иска. Не чекам. Да, браво, качи. Първи епизод на BGMC. Minecraft BGMC епизод 2. Не знам си какво. Има гледания, ето 92 гледания на един клип. Което е добре, браво на него. Само колко вълната имаше. 8. Почекат мене. Да, това е. Ще видим кой се такова. Кой ще се запише под този линк. Записвайте се по този начин. Харесвайте този клип. Коментирайте примерно. Нещо. Пишете нещо просто. Много. Пишете нещо. Харесвайте този клип, сабскрайбвайте се. И да, чак 20 сабскрайбъра като станем, ще стига този giveaway. И да, когато гледате и да виждаме.